Здравейте, драги телевизионни зрители! Ето ли отново заедно с вас и с верния слушател и зрител манекена Прокопи. Прокопи, се винаги ме питате за този Прокопи. Ами защо трябва да е тук Прокопи? Ами така си гарантирам поне единствен зрител. Макар че наистина няма кой знае каква нужда от него. Абе ти защо се облякал по потник, бе? Какво? Ще работиш селско-стопанска работа? Че и аз ще работя селско-стопанска работа. Значи, който работи селско-стопанска работа, трябва да е попотник. Добре тогава. И аз ще работя селско-стопанска работа и аз ще се обликам попотник. Сега като ще бъдем попотници двамата, моля да ме извините, драги зрители, за външния вид, но след като това е облеклото на селско-стопанската работа, с Прокопи ще бъдем в тон. Абе, Прокопи, ти знаеш ли кой е смислял помощи за селското стопанство? Знаеш ли, че това сме ние българите? Ще кажеш. Да. Значи, годината е 1957. На героя на социалистическия труд, ти сега не знаеш кой е герой на социалистическия труд, да го наречем някакъв такъв най-добър в своето производство, получава някакъв орден или награда. На героя на социалистическия труд Дамянич от село Черен бряг му хрумва да продава на международния пазар ябълки под себестойността. В края на краищата какво му пука? Държавата така или иначе му плаща загубите. И всичките ябълки, които произвежда, на международния пазар цените са около $1,50, той ги изнася по $1. И конкуренцията загива. В края на краищата хода е интересен, той е внася в България около $1,200,000, въпреки че самото им производство на ябълките струва около $1,800,000. Ами тя цялата държава работеше тогава така, всичко работеше на загуба, какво остава едно селско стопанство. Само че какво се случва в това време с западната конкуренция, знаеш ли? Западната конкуренция започва да поставя пред своите правителства въпроса. Хора, на българите им дават дотации. Те не могат да си представят, че някой ще работи на загуба и решават, че държавата специално има целенасочен план, с който, забележете, целенасочен план да елиминира западната конкуренция на селскостопанския пазар. И почват да протестират, излизат с тракторите си, най-напред започват протести в Италия, след това се пренасят във Франция и местните парламенти казват, сега ние няма да оставим нашите хора на улицата, започваме. Какъв е проблема? Те продават всеки килограм ябълки с по 50 цента по-ниско, отколкото е пазарната стойност. 50 цента по-ниско, разбираш ли? Те смятат, че държавата им помага и искат същата помощ от своите правителства. И правителствата гласуват тогава закон, с който всеки производител на ябълки да започне да получава 50 цента на всеки продаден килограм ябълки. С оглед на това да могат да бъдат конкурентни на пазара. Случват се две неща. Първото, което се случва е, че нашето селско стопанство не може да си проведе ябълките следващата година. Последващата почваме да ги продаваме с 60 цента под себестойността, докато накрая става абсолютно безумие да се произвеждат ябълки. Но така или иначе в Италия и Франция закон за помощите вече е гласуван. Тогава пък излизат на стачките, с които произвеждат жито и казват, що на те, дето произвеждат ябълки и давате, пък на нас не ни давате. Излизат на стачки те пък, дето произвеждат грозда и казват, ние пък произвеждаме грозди, що на нас не. Излизат животновъдите и в един момент, разбираш ли, с цяла Западна Европа започва да дава помощи на селскостопанските производители. Прокопи, виждаш ли сега, ние сме откриватели на тая тъпотия, а всъщност това нещо е абсолютно безумно. Защо някой трябва да получава помощи за това, че произвежда нещо? По тая логика, тези, които са в ресторантите, ще искат да получават помощи. Тези, които произвеждат обувки, ще искат да получават помощи. Тези, които произвеждат шкафчета и мебели, и те ще искат да получават помощи. Въобще, защо този, който произвежда мляко, трябва да получава помощи, а този, който произвежда шкафчета, не трябва да получава? Интересен въпрос, ще кажеш ти. Ела да въртиш мотиката в селото да видиш как е. Моля ти се, чули сме ги тези приказки, ела да въртиш мотиката. Трябва ти кажа, че не е толкова трудно да въртиш мотиката. Даже е достатъчно лесно.
Ето, например, имам тук един инструмент. Това нещо се нарича търмък. Ти чувал ли си какво е това търмък, а? Не си ли чувал? Това нещо не се дърпа много трудно, а пък що се отнася до мотиката, сега ще ти я покажа тая прословута мотика, за да видиш, че и тя не е толкова тежка. Ето е мотиката. Какво сега? Ще се надпреварваме тук и кой има по-дълга мотика. Така ли, Прокопи? Въпросът беше за помощите за селското стопанство, а не на кой мотиката му е по-голяма, драги зрители. На мен или на Прокопи. В края на краищата въпросът беше: трябва ли да има помощи за селското стопанство или не трябва? Как мислиш, Прокопи? Трябва ли да има помощи за селското стопанство? Очакваме вашите коментари, драги зрители.